Уважаеми колеги, всяко начало е повод за радост, очакване за среща с новото и непознатото и мечти за успех. Нека всеки сбъдне своите мечти през новата академична 23-24 година. Да ни е честита и на добър час! От името на всички първокурсници искам да изкажа благодарност за това, че ни се предостави възможност да продължим висшето си образование в Химико-технологичен и металургичен университет. А сега от нас зависи да покажем на какво сме способни. Позволете ми да пожелая на всички студенти, преподаватели, на всички, които по някакъв начин се чувстват свързани с Химико-технологичен и металургичен университет, творчески сили, енергия, устрем, за да може да покорявате все по-големи върхове с чест, достоинство и удовлетвореност да носите името инженер. Приемете най-сърдечните поздравления от мен и от ръководството на холдинг КЦМ 2000 по случай тържественото откриване на академичната учебна 2023-2024 година. Нека да се радваме на новата учебна година и да вървим по нейния път със здраве и оптимизъм. Желая успех! Позволете ми от името на Националното представителство на студентските съвети в Република България и лично от своя да ви приветствам именно с откриването на учебната 2023-2024 година. Скъпи млади хора, поздравявам ви с откриването на учебната година. Желая ви здраве и упоритост, за да се възползвате пълноценно от времето, което ще прекарате тук. Бъдете смели, бъдете отговорни, бъдете мечтатели. Уверявам ви, мечтите се сбъдват на добър път. Днес Софарма пожелава на всички успешна учебна година и оставаме ваши партньори. Бъдете здрави! Атанас Тонев, специалност химично инженерство с преподаване на български език. Добре дошъл, Атанас. Успех ви желая.